Здравейте, аз съм Майкъл Георгиев и сменя моята кака Стиси и днес тя ще прави клип в Майнкрафт. Добре, както виждате, ние ще направим къща в водата. Не знаем доколко ще се получи. За първи път го правим. Но стискате палци да се получи. С нас е и нашия котарак. Томчо. В този котарак. По спаланчето. Спи. Така, както виждате, ние... Ох, боже, се удавя. Искаме да направим във водата къща. И стискате палци да се получи. Както виждате, как летеше? Да ти кажеш двойно. Там. Така, както виждате, не съм много добра в това. За първи път играя. Не, малко нагоре. За първи път играя тази игра. Не е много за първи. Преди отдавна пак съм я играла. Но няма значение. Важното е да почваме да правим къща. Ето, както виждате, сме почти готови. С почти баскетболно игрище. Не е вярно. Къща баскетболно игрище се ми тая. Мълчи, Майкъл. Така, както виждате, сме направили до половината. Продължаваме. Така. Издигаме гредите на къщата. Някой не атакува. Не е вярно. Скелет, зомби. Оле! Успях. Ох, изплаши ме. Мисля, че ще стане много малка къщата. Но ще направим на 2 етажа. Да. Този клип ще направим на 1 етаж, пак в другия клип, който след този ще направим втория етаж. Нали? Така, да направим още по-широко, защото става много малка къщата. Така, продължаваме. Хищно ни интересува за коментарите, които казвате някои хора. Ние го правим просто за забавление. Така че, ако може да държите коментарите за себе си, защото хищно е приятно това. Аз не говоря за другите хора. Вие поне дори не се опитвате да качвате нещо. Затова, може да запазете си коментарите за себе си. Ако мислите, че сте повече от нас, не е вярно. Така че, запазете си това за себе си. Много е трудно да правите такива клипове, пък вие дори не сте опитвали. Ще ми пишете нашите някакви злобни коментари. Сега този клип го правим с начинаещите, така че който иска да гледа, не сме го задължили. И ако може, запазете си коментарите за себе си, защото хищно е приятно това. Така. Повтаряме, защото ако някой не е чул. За всеки случай. Да. Ребята, исках да направих снимка. Не знам защо. Дори. Така. Продължаваме. Така. Влязохме вече вътре. Нашата колиба. Осветих малко повече, защото за да има да се вижда вечер. Сега сложа отстрани, за да се вижда.
А, така. Продължаваме. Ще правим сега втория етаж. Малко няма да си отива с това, но ние правим за забавление. Няма значение какво говоря тук. Важното е да се научите. Урока. Така. И така. Опитаме се да направим колкото се може по-бързо, защото случайно може да дойде. Не да дойде, а да тъмно след малко. И да има малко светлина около нас, защото не може там да се направи къща, де. И така, както виждате, почнахме дори да правим Покрива. Не, ще има трети етаж. Значи ще да правим пип за него. Да, защото може би няма да не стигне времето. Така че само ще направим това. И така, ще направим една дупка, за да има място. Не. И ако ни търсите, сега сме в село, старо село. Но селото не е старо, хубаво си. Така. Ето хора, направихме пода. Не го показахме, защото беше много дълго. И е най-скучната част. Ето направихме пода. Сега ще... Ето ме. Обърках. Така. Ще сложим прозорци. Ето. Ох, вече стане тъмно. Навънка ли? Да. Така. Обърках. Какво стана? Обърках. Ето, слагаме прозорците. Абе, майка! Имаме си гостенин. Никой не го интересува това, майки. Но преди този. Ето този до теб. Добре. Така, сега правим... Малко съм болна. Сега правим огледала. Огледала пък аз. Прозорци. Баня ще има ли? Ще видим, майки. Сега тук сигурно ще правим хол. Но не сме сигурни още. Ще сложим легла. Мисля, че това ще бъде сурпиталище. Оле-ле. Какво стана, бе? Чупих. Уау, бе. Сега си ми стряскала. Ето, седих съветите. Това ще бъде сурпиталище. А децата? Да. Рамката на как да си сложиш деца. По-скоро селени. Продължаваме. Малко няма симетрала, но нищо важното е да има легла за децата. Така. Мисля, че е добре. Не е добре.
Хич даже. Така, махнахме вече тези квадроките. Защото да сложим нови. Така. Опа, легнах. Как се правят как се пускат селени? Какво са тези яйца? Къде има яйца? На оръжие. Да, обаче... Чай сега. Ай, тихо сега. Ето още един урок, как да си направиш селяни. Но внимайте, защото са опасни. Цъкваме край оръжията. Ето тук има най-различни яйца. Но някои яйца са отровни, някои яйца са гадни. Като може да направи зомби или нещо, което може да повреди къщата. Ето сега ще използваме един. Да видим. Овца! Да ми трябва овца. Честно ли? Как се убиват с овца? Удряш с меч. Ето така. Тя ще умре. И получих. Вълна. Браво на ме. Така, излизаме навънка. Много добре не се получи, но за първа къща, като за мене, мисля, че става. Намеря селянинското яйце. Ето това е. Кое? Ето това е такъв цвят. Добре. Той е от първата редица. Точно първото. Така. Пускаме селяне. Ето това. Това. Чакай. Това са крави. И ето трябва да е такова кафяво и с кафяви точки. Месо. Бебе, кравенци. Сега ще го убия. Две бебита. Абе, те ги ще излязат. Айде, излезете, бе. Така, изклонихме ги. Тук направихме малко грешки. Да. Тази е сигурно. Не, това са прилепи. Така ли? Яйцето на селяни. Ето е. Да. Който е? Селяни. Ето аз сега сложих един селянин. Аз слагам горохите. О, кучета. Абе, куче. Трябва да беше това. Ще се иска. Така, ще продължим видеото в другия път, защото няма да ни стигне времето. От нас приятен ден!